се извинявам, но понякога, като има един проблем в някакви медии, някакви радиа, някакви студия, по различен начин съставени, като кажеш, бе, това трябва да звънна секюрит на 112-4, какво му стана на човека, бе? На мене. Представете си през това време така да се случи паш на мен, аз съм жертвата, аз съм пациента, аз да умра. Как няма ви неудобно? От общия кол-център от МВР, от 112 и от 911 в Нью-Йорк, в Европейския съюз, по принцип. Така е. Това е, че прекалихте. Така е. Това, което мога ви кажа, но това е, за жалост, виждал съм всякакви ситуации. За жалост, било е неудобно, че няма как да ви се кажа, че няма как да ваканя някъде, където не съм ваканял. И негостоприемството относно мръзла любопитството, аз никога не съм нахълтвал в чужди частни имоти, в билдинг сгради с различна терминология в строителството. И толкова нагъл да бъде, толкова ниско да падна. Е, имам си меч, достатъчно ме, той е декоративен, истински, но относно, че съм бил винаги точен, и сега ще ви кажа едно нещо, като се случи нещо по принцип, каквото и да е станало, аз толкова обяснение съм дал за нещо, което има причини за нещо, като се изгубиш нещо и като никой не ти е казал какво е станало, да се чеквисти по принцип. И какво е станало? Еми, като крадеш от... сега ще ви кажа на кого съм внук. Като крадете, вече сте влезли в блока да крадете принципно, като намерите нещо, не съм лод. Това е. И извън блока не съм лод. Това е. Просто сте такива. Не скарате някой лев. Това е. И като въхванат от полицията, става неудобно. Това е. На някои хора. Пък и вече и бившите полицаи те да крадат, било неудобно за същото и бившите войни от казарен, защото аз не съм крал. Това е. И пък и настоящите да крадат, то било неудобно, пък колко акции ще има в Министерството на отбраната и МВР. Две централи в Нью-Йорк. Или, между другото, учебника е в Нью-Йорк, пък мод. Какъв и мод ще вземеш от Нью-Йорк, защото аз съм тук в София, в България вече. Относно искам ареста на кой? Да спреш рекламата? Няма смисъл във вътрешния Министерство, Министерството на отбраната да спреш рекламата на АН. Извънземното, ние ви нямате толкова пари да се позитиш, защото не се продава нещо. Най-вафли, най-за зъбите. Така се е случило от дружба и любов в летище София и в Добрич. Относно бира добърство се така. Но какво да ви кажа за хубав салам балек? Доста неудобно за строителни войски. Не знам канализацията как е там. По принцип, оправихте ли ДР-то? Добрич. Още там не се взема. Проектите са силни, да. Обаче, кога ще работи? Иначе София е много добре да е рето. Да е рето, не да е рето. Да търсите нещо, там е направено. Там само буклуци имам, по принцип. Но относно да прекарате толкова много в строител, не е лесно. Що ма търпя?